Благодаря ви. И сега, преди да продължим нататък с нашата програма, искам да ви кажа, че за мен е удоволствие да работя с този оркестър, който е зад мен. Удоволствие за мен да ви го представя. Надявам се, че за вас ще бъде любопитно да чуете интересни неща за тях. Първият музикант, който искам да представя, е един музикант, който е бил два пъти тук на тази сцена и два пъти е вземал първото место. Приза Янко Петров, а това е нашият колега Пейчо Пеев. Заслужава тези аплодисменти, защото за тези, които не знаят, Пейчо Пеев, освен че прославя нашето изкуство тук в България, той свири в едно световно музикално шоу, което е изключително престижно, Ривърданс, и само преди броени дни той се завърна от Германия. Още веднъж аплодисменти за Пейчо Пеев! Ще имате удоволствието и той ще ви посвири и ще ви покаже майстор Лък с гадулката. Следващият музикант, който искам да представя, е на ударните инструменти. Един музикант от Димитровград. Професионалист, който съвсем скоро спечели место в Българско национално радио и в момента той е солист, барабанист. Тенчо Павлов от Димитровград. Уважаеми гости, тук са събрани наистина изключително добри музиканти. Още един солист в Българско национално радио, който радва своите почитатели, както тук в България със своите записи и концертна дейност, така и зад граница. Един възпитаник на музикалното училище в Широка Лъка, възпитаник на музикалната академия в град Пловдив. Недялко, Недялко! Китарист в оркестъра е един чаровен музикант, един творец, един изключително добър музикант, рокаджия, който както народна музика, така и рок музика свири. Това е от Хасково Ангел Димитров. Широка Лъка, възпитаник на музикалната академия, сега свири в оркестъра на Александър Райчев и твори своята музика на компютър и в къщи, и за други музиканти. Един не по-малко добър музикант, независимо, че не е завършил музикално училище, със своята работа, с професионалисти и със своя талант, той доказва своите качества. Минко Илиев от Радиново, Пловдивско, един майстор на кларинета, бъдещ талант на България. Тепърва ще доказва своите качества на сцената. И още един музикант, който остана, това е Александър Райчев, който всички познавате, ръководител на оркестъра, гайдар, завършил музикално училище в хотел, музикална академия. Сега продължава да свири, продължава да радва своите почитатели.